Коста. Кой ще ни обявява, да? И заради хода аз съм първата, гледа се, той да се от значито и днеска с те, че имаме там малко, там ще изгледаме една скора. Скъма нека. Бързо! Ма това е матч админа, не знам, това матч админа. Просто го стреляй. Добре. Цел да не е написал код. Като гледам... Спукайте му гумите, не може да му спукате гумите, това е едното. Аз го пукам с пистолет. Виж. Можеш колата да пишем, колата да ни год, в сърва на коли да съкъл. Това ще да е год. Тира. Заповядай да си на нашата атака. Не трябва да си имам някаква... О, къща! Аз трябва да събирам. Коя? Да. Колко пари имаш? Ами аз имам 56 000. 56 000. Даже 566 000. Чите си клипа. Нали знаете как? Нали знаете как да стопирате клипа? Да. Да, съм да стопирал. И самите хора, в момента да се откъсваме с това тук. Сега ще му разбиеме колата. Да, ще му разбиеме колата. Това написал кото. Абе, но покажа, стрели го то. Какво правиш? Не! О, не боже мой. Айде в ръката са. Аз са в ръката. Той ще ги помни за телепорт. We are the champions. Остава, бе! Няма си супер на мен, а ние почакваме. Сега ще телепорта до някаква компютър. Добре. Пасо, сега в коско път. Давай, нагоре. Нагоре да се точи. Отзад, не спирам. Да, аз ще карам и ще виж. Ето, ще телепорта. Айде, некъде. Ето. О, гъл е, той, всички ли, никой ли не играе? Добре, напиши я, Гоше. Потър. Къде то? Ето го това отвън като! Бързо, дай ги тука. Ето и частни нихте дам търе, частни сме. Аре, те не може да го убиме, виж как е бъгнат с тия коли. Гъл е. Един е чист, един е скак, другия просто се е замислил лека си за него. И вече няма никой. Ето, стъпа се на... Добре. Добре, да ти заключиш, добре, да ти. Добре. Добре, хора, твоите къцаме тук нека. Ето, вижте го просто. Той е много гаден, сега ще го убиеме. Да, целете го. Добре, аре, Боже, бутни го. Бутни го, бе! Аз да путне, той ще пита да путне. Напишете всички. Добре, бе, аре. Но, ето, вече си го звънил. Скачам в скоро. Ще го сърате ли или няма? Не. Сигурна код. Той е еко. Леко да реши задачата, Владо. Готово. Yes! О, не! Айде ти сметам задачите. С плюс. Аз нямам задачите с плюс, а другите някой не знам. Сапрайз!
Ай, стига, бе! Айде, продължавам, хора. Ще умра! Ще умра! Ааа, майко! Айде, спирам, хора. Не! О, магаре! Вико! Мазни! Мали! Бум! Бум! Айде, бе! Барчик, стига с телепорта, ще там нещо. What the fuck? Ага. Да, това е много тъпо. Аз спирам. Да, господа, раздавам пици на всички чишковци и левовци. Ще бъде много забавно. Не мога да решам. Добре, аре. Готово. Гледаме клипа и на всяка точка да го Не, аз съм го пуснал. Ето точка, сега $100. Да, там чак, ема там. Аз го виждам тъмно червено. Да. Има две тъмни червени, нагоре и надолу. Едно голямо е. Ама, е като триъгълник. Само това се говори. Само на пръстовете са най-близко. Той кое е най-близкото е? Той е също триъгълник. Пичуйте, че ама име. Не, защо? Колко ли? Как има хора? Ето така. Пасвам си първи, пасвам си първи. Сега. Ба. Ние се не ориентираме. Ома, горе! Ние никъде не ходиме. Да, ние ходиме към играчите, не към това. Къде е точката? Къде да знам, аз си пъгавата лял, ще да работя като мине. Не беше. Не, че си напишат джоб. Аз съм таксиметров шофьор. Аз съм така. Таксито не е нещо по-друго, говориш. Да, мен защо не ми пасва? Защото ние сме вече на работа. Ти си вече на работа. Аз ли? Да. Работиш като ти не работиш. Защо на мен не ми дава вече? Защо се махнем от пицарията? Така ме мани се, Бодо! Ще написал. Хора, ще върнем като направим вече като сме таксиметрови шофьори. Вече сме такси, дами господа. Чакай тама! Никой не сега ти се може да напишеш Не, аз те насури. Това са не знам къде трябва да води. Брум. Не разсилвам там. Това не е никъде към плажа, бе. Да, аз съм напустил всички дам. Заместна се. Примерно, плажа ли ще ходим, бе? Не, това си така, сталата му е. Мали, хората ли се продава? 哦 Хората ли се продава някаква къща на плажа? 哦 Ами
Не знам. Бири би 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 би. Няма друго, аз не мога да си скача. Това е влияне. Сега къде трябва да ходим? Къде трябва да ходим, бе? Върху това. Ако трябва да влезем на плажа, да няма писмена. Май само направо трябва да върнем. Некой да види на мапа и да каже. Аз знам къде трябва да ходим, не се скачим върху това отгоре. Окей. Когда ти пише някой вече продам. Аз май му сварах статуса на къде се скачим. На това принцип трябва. Аз на никой друга не съм спрял при първи не. Май не. Мартина, какъв цвет са ти купите? Числата, айде. Аз как просто. Само направя. Не, ти го подмина. Ето го. Ама къве, отипа. Бахи маняка. Хора, ама къве, то сърва не било, пише къде ти дава по 20 000. Ето аз взех. И вижте поръчните пала някакво близко това. То тук няма никакво такова. Отидете на фиш да видим какво ще стане. Не си на позволено място за риболов. Иначе хора трябва да отидеме... Първо трябва да си купиш въдица, после такива принци. Мене нещо свързано да се решва. И аз те ще напускам да го предам да се паря. Мисля да го тяхна. Добре, аз пивам по малко. Окей, да, не споделям почваме да ловим бичка. Аз после ще посъдим басаните ние. Сега ще спред клипа, за да видим какво ще ловим. И дами и господа, аз лових сямга. И аз така. И дами и господа, аз лових цаца. И дами и господа, ще се върнем след малко. Чао хора, аре това господин, тук бяха аз Бергет, Пиджитра и Дистрайер 58. Чао!